Здраво свима и добре дошли в Vital Mind. Днес ще разгледаме тема, която засяга всички нас – как да повишим енергията си по естествен начин. Живеем в забързан свят, винаги в движение, и понякога това може да ни накара да се чувстваме изтощени. Но истината е, че не винаги се нуждаем от тази допълнителна глътка еспресо, за да прекараме деня. В това видео ще споделя 10 лесни, практични съвета, които ще ви помогнат да се възползвате от естествените си енергийни резерви и да се чувствате заредени през целия ден. Да започваме. Първият ни съвет е едновременно важен и лесен. Хидратирайте се. Вероятно сте го чували милион пъти, но има причина, поради която лекари като мен не спират да говорят за водата. Тя е истинската жизнена сила на нашето тяло и играе жизнено важна роля за поддържане на енергийните ни нива. Представете си го по този начин. Вашите клетки са като миниатюрни двигатели и се нуждаят от вода, за да функционират оптимално. Когато сте дехидратирани, тези двигатели започват да се забавят, което води до умора и умствена мъгла. Всички сме различни, така че няма универсален отговор на въпроса колко вода трябва да пиете. Но е добре да се стремите към поне 8 чаши дневно. Носете си бутилка за многократна употреба и пийте вода през целия ден. Дори можете да добавите няколко резена лимон, кръставица или мента за освежаващ вкус. Ето един малък трик. Обърнете внимание на цвета на урината си. Ако е светло-жълта, вие сте добре хидратирани. Ако е по-тъмна, това е знак, че трябва да увеличите приема на вода. Запомнете, поддържането на хидратация е едно от най-простите, но и най-мощни неща, които можете да направите, за да повишите енергията си и да се чувствате по най-добрия начин. Съвет номер 2 е свързан с интелигентния избор на храна, особено що се отнася до хапването между храненията. Всички сме го преживявали. Този следобеден спад ни удря и посягаме към най-близката сладка закуска за бързо енергийно зареждане. Но ето какво се случва. Тези сладки лакомства могат да ви дадат временен прилив на енергия, но след това често следва още по-голям спад, което ви кара да се чувствате по-изтощени от преди. Вместо да попадате в капана на захарта, изберете здравословни закуски, които осигуряват дълготрайна енергия. Помислете за пълнозърнести храни, богати на хранителни вещества и фибри. Плодовете като банани, ябълки и горски плодове са чудесен избор. Шепа ядки или семена също могат да ви осигурят здравословна доза протеини и здравословни мазнини. А ако търсите нещо малко по-засищащо, помислете за натурален енергиен бар, направен от пълнозърнести храни, ядки и сушени плодове. Просто не забравяйте да проверите етикета и да изберете такъв с ниско съдържание на добавена захар. Запомнете, ключовото е да зареждате тялото си с питателна храна, която осигурява дълготрайна енергия, а не само бързо решение. Съвет номер 3 може да ви се стори нелогичен, особено когато се чувствате уморени. Но повярвайте ми, движете се. Знам, когато сте изтощени, последното нещо, което вероятно искате е да ходите на фитнес. Но ето какво е. Физическата активност е като естествена енергийна напитка за вашето тяло. Дори кратка 10-минутна разходка може да направи чудеса за вашите енергийни нива. Тя задвижва кръвта ви, увеличава циркулацията и доставя кислород до мозъка и мускулите, което от своя страна повишава енергията ви и подобрява настроението ви. И най-хубавото е, че не е нужно да бягате маратон, за да се възползвате от ползите. Включете кратки изблици на активност през целия ден. Качвайте се по стълбите вместо с асансьора. Паркирайте по-далеч от дестинацията си и се насладете на бърза разходка. Ако работите от вкъщи, ставайте и се движете на всеки час. Направете няколко упражнения за разтягане, подскоци или просто се разходете из къщата. Всяка стъпка се брои. Глава 4. Силата на почивките. Съвет номер 4 е да работите по-умно, а не по-усилено. А това включва да си дадете разрешение за почивки. В нашата култура, която е винаги в движение, е лесно да се хванем в капана на забързаното ежедневие и да мислим, че почивките са знак на слабост. Но истината е, че телата ни не са предназначени да работят с пълна пара без никакво прекъсване. Точно както машината се нуждае от време, за да се охлади и презареди, така и ние.
Редовните почивки през деня могат да ви направят по-продуктивни и енергични в дългосрочен план. Когато се чувствате психически изтощени или физически уморени, отделете се от работата и си дайте няколко минути, за да се презаредите. Излезте на кратка разходка, поемете глътка свеж въздух или просто затворете очи и поемете няколко дълбоки вдишвания. Можете също да използвате времето си за почивка, за да направите леко разтягане или да слушате вдъхновяваща музика. Глава 5. Приоритизирайте съня. Съвет номер 5 е да направите съня неразделна част от вашата рутина. Често подценяваме силата на качествения сън, що се отнася до нашето цялостно здраве и благополучие, включително и нашите енергийни нива. Когато не спите достатъчно, е все едно карате тялото си да работи с намалена мощност. И точно както кола, която работи на резервоар, рано или късно ще ви свърши горивото. Когато спите, тялото ви преминава в режим на възстановяване, регенерирайки се и подмладявайки се за предстоящия ден. Достатъчното количество сън позволява на тялото и ума ви да си починат и да се заредят напълно, така че да можете да се събудите, чувствайки се освежени, фокусирани и енергични. Стремете се към 7 до 9 часа качествен сън всяка нощ. Глава 6. Намерете спокойствието си с медитация. Съвет номер 6 е един от моите лични фаворити, а именно нещо, което се опитвам да практикувам всеки ден – медитация. Знам, че медитацията може да изглежда малко странна на някои хора, но повярвайте ми, тя е мощен инструмент за успокояване на ума, намаляване на стреса и дори повишаване на енергията. В нашия забързан свят е лесно да се хванем в постоянен поток от мисли, тревоги и задължения. Този умствен безпорядък може да бъде невероятно изтощителен, карайки ви да се чувствате психически изцедени. Медитацията е като умствен детокс. Това е практика на съзнателно успокояване на ума, фокусиране върху настоящия момент и освобождаване от разсейващи мисли. Съвет номер 7 е да внесете малко слънце в живота си. Вижте, естествената светлина, особено слънчевата светлина, играе ключова роля в регулирането на нашия цикъл на сън и бодрстване и повишаване на енергийните нива. Когато се излагате на слънчева светлина, особено сутрин, това сигнализира на мозъка ви, че е време за събуждане и бодрстване. Слънчевата светлина също помага на тялото ви да произвежда витамин D, който е от съществено значение за различни телесни функции, включително регулиране на настроението и производство на енергия. Затова наистина придобийте навика да се излагате на слънчева светлина поне 15 до 20 минути всеки ден. Разходете се по време на обедната си почивка, седнете до слънчев прозорец, докато се наслаждавате на сутрешното си кафе или просто излезте навън за няколко минути и се насладете на слънчевите лъчи. Глава 8. Силата на музиката. Съвет номер 8 е свързан с използването на силата на музиката, за да повдигнете настроението си и да си дадете мигновен прилив на енергия. Музиката има невероятната способност да влияе на нашите емоции и енергийни нива. Помислете си, когато сте потиснати, една закачлива мелодия или оптимистична песен могат мигновено да ви повдигнат настроението. Същото важи и когато се чувствате уморени или летаргични, музиката може да ви даде допълнителна енергия. Създайте си плейлист с любимите си оптимистични песни, тези, които ви карат да се изправите и да танцувате или да пеете с цяло гърло. Глава 9. Кофеин с мярка. Съвет номер 9 е да сме наясно с приема си на кофеин. Не казвам, че трябва напълно да се откажете от сутрешното си кафе. Знам, че аз не бих могъл да функционирам без моето. Но е важно да консумирате кофеин умерено. Докато чаша кафе може да ви даде временен прилив на енергия, прекомерната консумация на кофеин всъщност може да доведе до енергиен спад по-късно. Това може да попречи и на съня ви, който, както говорихме по-рано, е от ключово значение за поддържане на оптимални нива на енергия. Ако разчитате на няколко чаши кафе през деня, за да останете будни, това може да е знак, че трябва да се справите с основните причини за умората си, като например липса на сън, лоша диета или стрес. Глава 10.
Култивирайте благодарност. И накрая съвет номер 10 е свързан с култивирането на чувство на благодарност. Може би се чудите как чувството за благодарност може да повиши енергията ви, но връзката всъщност е доста силна. Когато се фокусирате върху добрите неща в живота си, колкото и малки да изглеждат, това променя вашата гледна точка и ви помага да оцените настоящия момент. Тази позитивна нагласа може да има ефект на доминото върху вашето цялостно благополучие, включително и върху вашите енергийни нива. Започнете, като включите проста практика на благодарност в ежедневието си. Отделяйте по няколко минути всяка сутрин, за да помислите за нещата, за които сте благодарни. Това е нашите 10 лесни съвета за естествено повишаване на енергията. Надявам се, че тези съвети ще ви помогнат да се чувствате по-бодри и заредени с енергия в ежедневието си. Запомнете, малките промени могат да доведат до големи резултати и като включите тези съвети в рутината си, ще сте на прав път да се чувствате по най-добрия начин. Не забравяйте да се абонирате за Vital Mind за още съвети за здраве и благополучие и споделете вашите съвети в коментарите по-долу. Какво правите вие, за да повишите енергията си по естествен начин? Нека споделим идеи и се подкрепим взаимно по пътя си към по-здравословен и енергичен живот. Ще се видим скоро в ново видео. И не забравяйте да натиснете камбанката, за да получавате известия за предстоящите ни видеа.